Започва в 7 или 8 ли част, обаче ще бъде доста яко. Сега слизането, връщането до колата, докато не ми свърши батерията, защото съм с 5%. Ето ги най-бавните хора, Коси и Мими. И те са пудели. Как така съм на третото място? От двете страни, отгоре надолу, отдолу нагоре. Кукичета, бра. Да, е от тук. Сега, е от тук, нали? Ето ги бабите. Браво, окалял си се. Всички знаят. Това падна 5 пъти пръста. Мамо, може да направя на простотия. Да, може, може да ми срещнем с това, мами. Ето Коси, когато ви изпуснах преди. Удобно. Ами ако излезнеме на гражданска защита, ние трябва да се връщаме. О, не, няма да излизаме на гражданска защита. Той е реката. Ето пътя е тук. Ние буквално сме стигнали до колата. От тук обаче хора, не, объркахме. Ти не трябваше изобщо да прескачаш. Там ще трябваше да прескачаш. Айде сега, ти си на първо ниво. А пък ти си на 50, минус 51. Ето го Коси първото ниво. Дели, нали няма батерия? 5%. Още 5 минути. Още 5 минути има това. Какво сега си с телефон на маме? Моля те, бе. Снимаме за ютуба. И тикток, за да има какво да покажем, както и Коси, как си. Хора, имаме още 3 минути да снимаме. Защото нямам почти никаква материя. Браво! От тук точно минахме. Сега половината на тръгване.